Викаме ба неговата майка, нашите са минали, пак са заредили машините с олово. Такова, метални пари. Все едно, че са монети. Ама такива, кои са те с фюрер? Кои са те, кои ги правят тези монети? Кои са те с монетите? Само българската мафия може да прави такива работи. Руската не върви. Ама те тук ли са ги правили тези монети? Кой ги е правил? Абе, кой ги е правил? Това ги е правил нашите хора. Питай Жоро Носа, той ще ти каже кой ги е правил. А ти познаваш ли ги хората, които са го направили? Те си заминаха вече, те няма ги вече. Те са разпръснаха, разпиляха се насам натам, наляво надясно. Не дай да ми правиш интервю, разбираш ли? Защото те мене ма знаят, разбираш ли? Не, много ма кефиш, много ма кефиш. Независимо дали е CIA или FBI. CNN, ние сме от CNN. Никой не преде пред мене. Пред мене никой не преде. Ние сме от CNN, бро. Те трябва мене да ме слушат. Аз не трябва никой да слуша. Не ми давай, изкажи се, нито CIA, нито FBI. Ако искат да имат полза, те мене трябва да слушат. И едните и другите. Защото всички са един долу дрънки. Да. И какво българска мафия има от така? И какво, врато, они са фана за главата, казира менажира и вика, негата майка. Напълнихали пак машините, разбираш ли, с олово. Нали, такива метални парички. Какво правят? Вкарват парите вътре, като удари машината нещо, хубавите пари падат долу и обираш ги, взимаш ги, разбираш ли, слагаш ги, нали, насам натам, имаш чатишки работа, помниш? Под зубове, и другите пазят да се гръбат други, разбираш. То си органайз, всичко организирано. И аз го правих това, аз правих други работи, разбираш. Аз работех с един американец. Отваряхме машините. Той беше експерт, аз го пасвах отзад. Отваряме машините, разбираш. Имах електрически пистолет. Ако дойде си кръг, ще му ева майка. Какъв той електрическия пистолет, бе? Все ще го електризирам, че го завърза. Ебасна го майката. Отваря, той е специалист с ножове работи, там има специални инструменти. Отваря машините падат долу квартерите, разбираш, или доларите. Бом, и яй. Ама шефа на казиното, ко вика? Шефа на казиното, българската мафия, пак дишед, вика? Пак вика ни е бамайка. Вика, we can't do fucking nothing, не можем да правим нищо, не можем да ги топавим. И предпочитат да не оставят такива, да се правим каквото се иска, защото ще ги убием. Ти английския знаеш ли? Те смениха машините сега, вкараха детектори вътре. Не можеш да правиш тези работи вече. Да. То пак има стари машини тук, там, ама къде да ги търсиш? Трябва да ходиш по Невада, да ги търсиш по други градове насам натам. Има тук, там, ама малко. Ама това е бизнес вече. Не става. Ти английския, добре ли? Знаеш ли го добре? Как? Чуваш ли го английски? Кой? Английския, езика. Английски? Английски аз го говоря по-добре, отколкото разбираш американците. Те американците не говорят английски. Те какво говорят? Развалена английски. Те американците говорят, разбираш, и такъв каубойски английски. Ти не знаеш това? Английски не е. Живеят още в Wild Wild West, а? Как? Wild Wild West. Да. Да, Дивия Запад живеят още. Как може да кажеш, че те говорят английски? Я ги чуйте от Ню Йорк. Ако ти говоря на езика на Ню Йорк, да видиш, ще можеш ли да ме разбереш какво ти говоря? Добре, я ми говори малко на... Let's go to have a good time, Кажи ми нещо на ню-йоркски сленг. That's bad, man, that's bad, man. Знаеш какво значи това? Какво? Това значи, че Ню-Йоркъра иска да каже, че е много good. Bad е good. Разбираш ли? На езика на Ню-Йорк, bad е good. Ако чуеш черняците как That's not bad, man. Как беше, как? That's not bad? That's bad, man. That's bad. Авари го разбери. Ню-Йорк циганина
Там чернякът ти вика, че това е било много гуд. Ага. Ама той вика, че е bad. А не викат ли that's badass, man? That's bad, man, that's bad. You know? В улиците на Нью Йорк, там по Чикаго, по Нью Йорк. Ма ти си живял в Нью Йорк ли? Бил Колко? съм насам. Колко години си Първо живял бях в Нью Йорк? Първо в Нью Йорк ли беше? Там The Big Apple. Там ме свалиха и ми казаха welcome